Здравейте хора, аз съм Гема БГ, с мен е Петър БГ. Да. И днес ще играем на Майнкрафт. Аз и ще почна да снимам. След 3, 2, така. И здравейте хора, аз съм Гейминг БГ. Тук сме на Геймер БГ, само да се свържи с моя сервер. И ето го, него. Извинете, че не е съвсем просто го мразиш да се свържи. Да. И така, нека да започваме да оцеляваме, само да си правим настройките. Хора, знаете, аз съм малко хремав. Така. Правим рисунки. Почна да събирам. Я мога да ли? Тъкмо ще. Аз съм гледал нагоре. Пак нещо се свира на същите места. Пак нещо съм смекал и трябва. Конец е снимай. Така ли трябва? Да. Така си. Просто съм го направил на обратната страна. Къде си? Аз се иска купам нормално дърво. Ти какво купаш? Това спрус. Дарк. Да. Това ще завръчи. Майко, ето къде не къщаш. Добре става. Хай прави кръстенето. Ето е пещерата. Не бе, тук виждаш. Ето тук няма нищо нататък. Вижда? Да, може да го запушим. Ето тук. Ето това ще ми бъде къща. Тук може да скъща. Има кол даже. Къде? Ето. Да. Не го видях. Хора, извинете, че аз някакво такова. Просто много време не съм играл Майнкрафт и затова се лещам така малко. Кой има надолу? После се занимаваме. Опа, направих мутика вместо кирка. Аре, аз копам кола. Ще скопам малко камък и без това да разширим къщата. Аз ще направя брадва. Другото, кой да го направим, Не знам защо, кой ще го направя. Аз ще покопам малко. Ама друга да ще го покопам. Нали това е мината, она ще го направя симетрично. Така. Аз ще направя печка. Има 10 кол. И брадва. Има 10 кол. Имаме. Много. Така. Значи 8 плюс 11. Едно за лопата. Няма да откажа. Една лопатка. Тук има още кол. Така. Още една пръчка за една лопатка. Ти пуснал ли си чудовищата? Не. Да ги пускам. Да. Пускаме ги. Нормално. Ние тъй като нямаме време, ще се справим, защото сме прота. Но тук не виждам храна. Ето е лошо. Тук пили, барбарили. Аз тук разчитам къщата. Прави да е там хубава, красива груза. Трябва ми дарк дърво. Има ли? Свинята. Малко Те са показаха. Свиня и една овца. Една овца. Така, той дава храна. Прасенци. Аз тръгнах за храна и много пилета изгледаха. Между другото, те видяха, че ги убивам другите. Избягах.
Има конско. Конско. Конска храна. ОМГ. Конско. Яй. Аз нали съм ги пуснал? Ти сигурно се няма да се покажат. От тук завеждам къщата. Виси. Това, кончета. Влезем малко. Няма да влезем, защото той е грозно. Мога да така правя. Ще го ударя. Айде, така, още една песера. Аз отбравя тук и под тук. Разумеете се загубих. Не съм се. Кравички. Кога са кравички вече? Така. Хайде бе. Събери дърво. Събера дърво секунде само. До дървото. Какво дърво искаш? Какво дърво искаш? Дарк. И нормално. Дарк и нормално. И нормал. И нормал tree. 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 It's a tree. Че tree. Не можеш да го кажеш. Не можеш да го кажеш. Ето хората е много, затова им повтаря думите. Зомби ли? Не. Привидяваме се. През деня зомби. Привидяваме се. Разбирам те. Тук закон каза прожижи. Зомби. Така каза нещо. Зомби. Влезнах някъде. Ще копаме дърво. Ама гъбе стига, така съм правил. Сега тук ще оправим. Аз правя торчове, защото почва да се стъмнява. Те дали се спанат тия зомбите. Аз още не съм изели с бутчета. Нали? Всеки случай. Де видя дали съм ги поснал. Нормал сме. Което е нормално за зомбита. Аз вземам меч. Аз не ясно. Аз с брадата ще ги пъпакам. О, скелет! Видяхте ли го? Добре, можеш да ми помогнеш. Защото той е много точен. Ево. Видихме го. Сълтаме прата. Аз съм още пари ляво. Аз съм трети. Търси така за зомбите. Но няма. Аз трябва да се направя една брадичка и един меч. Нали не ти трябва да меч? Ами, може би ще ми го трябва. Така. Ай, тук е едното дърво. Откъде това е рано? Каква е рана? Ти имаше някакъв айрон тук. Не. Ето дървото, което го искаше. 7 як дърво нормално. Дарк. И дарк.
38. Yes. Сложих малко по-навътре, леко грозно изглежда, или пък е така много грозно. И така сложим един част. Един чест. Ето така чест. Ето тук бе, казах ти. Ето тук. Тук. Тук ба, а тук ба. Стане красиво. Ама чекай бе. Трябва да си запушим тази дупка, че ме притесняваме. Да ни пребиват тези зомбите. Само ако някой зомби влезе. Какво ще направим? Ще го изнесем. Така, реал трисял е. Бе, ако ти излезеш от тук тъпо зомби, ще те смачка. Ако няма зомби вътре. Но ще е по-добре. Опа, сори. Цъках печката. Най-сетне ми взима храничка. Да пускам храна. Вътре. Така. Можете да пускаш да запече. Нормално какво ще правиш? Зомби, баш му! Който е? Отгоре дойде. Зойде. И аз сложи малко от копопките да ни атакуват. Атакуват, ба. Аз заумра, бе. Абе. Хора, някой чука, ще се върнем и сега. След малко. Ще оставим телефоните тук. Хора, върнахме се. Върнахме се. Нека да продължаваме. Така, нека да пуснем отново зомбитата. Защото аз хора, да ни убият през това време. Хора, аз мисля това е от този епизод. Ако искате още клипа, пишете в коментарите. Абонирайте се, оценявайте. Аз бях Геймер БГ, с мене беше Gaming Pro BG. Абонирайте се, оценявайте и бабе.